Здравейте за клиентите на Real Estate Димитри. Продаваме къща с 3 отделни студия към нея, на 50 метра от морето в нея Връсна. Парцел е 312 квадрата. Постройката е 120. Имаме 3 студия плюс една къща. Цената на този имот е 245 000 евро. Локацията е топ. Готов за отдаване под наем. Разбира се, има нужда от едно боядисване, така да кажем. Тук е барбекюто. Почваме с първата къщичка. Салонче. Мокро помещение. Баня с тоалетна. И тук имаме склад. Къщата има и парно. Тук имаме холче с кухня. И една спалня. Стая с 2 легла. Продължаваме натам. Отиваме към 3 студия. Имаме стълби за погребно пространство. Ако реши да се построи софита, това ще рече 50% от общата квадратура като втори етаж. Влизаме в първото студио. Както казах, има нужда от освежаване. Баня и тоалет. Тук е другото студио. Малка кухня. Баня с тоалетна. Дограмата е сменена, штори дограма. Студио номер 3. Малко по-голямо от първите две. Благодаря. Цената, пак казвам, на този имот е 245 000 евро. Благодаря.